Не, ето е мен. А това беше той. Това е тя. Това е тя. Това е то. Това е той. Да, това е. А сега сме в кой град? Сега сме града на Сасене. В автобуса слушаме Чалга. И сега сме в Габрово. И след това... Там грузня. Я покажи класната. Не, няма. Имам авторско право. Бра! Авторски права. Добре. Покажи и другите. Битин, кажи хай на YouTube. На майка ти увиснали. Деле. Не баща ти в двъбнатата. Ангеле! Кажи хай на YouTube. Добре. Веню, кажи хай на YouTube. Хай на YouTube. Той ще снима с мене вече. Оста. Той. Окей. Okay. Сега влизаме в Пагов Лидъл, така се разкараме просто. Аз ще купа нещо да пиене. Дай това ще купа нещо да пиене. Аре, отвори се, бе. Аре. Ще те обвинат в Лидъл за авторско. Ще обвинат. Може да ме страгнат. Няма по-пиле. Ето го най-готният човек на света. Ево и други. Нинджа Пауър. Покажи се, бе. Къде си ти? Ето го и нея. Поста. Кажи хай. Хай. Добре, той каза хай. Е, картофи продавам от тук. Лайк за Тошо. Мини банани. Който иска Тошо да скочи в басейн по корен после. Лайк. И аз. Добре, той аре. Аз ще скоча с газа горе. Добре. Идам един айрианец. Колко е? Колко е Ариана? С чесън? Не знам, ти половина е. Колко часа? Вижте колко часа и 37. Жената каза, че има много време. Да, до това обратно съм видел. 2.15 ли казах? Да. Ето го ледава тук. Къде е Ариан? Е, тук си за тур. Това е Таратур, не е. Колко е? Скъпор. Добре. Кога си имаш, Петца? Ариан си търс. Тя си права косата с така. Перфектно. Сега ще ми гледате как джокам вода. Айде да бъда! После можем да пуснем пак тежко блокче. Не бе. Не, айде в басейна да пуснем лайф. Айде. Може? В басейна ще се питаме да пуснем лайф. Легит. Шампе. Е, Ване. Очаквайте басейн пауър. Очаквайте точно покорен пауър. Да. Сега ако ни пуснат на басейна, защото може да ни пусна, че някакът си издрайфа на чанта и гусалите от седалките и се разтечи и може да ни пуснат, но ако ни пуснат, че има лайк. Да. Аре, правим 20 лайка и ни пускат. Аре, правим 20 лайка и ни пускат басейна. Аре, правим 20 лайка и ни пускат. Ей, Синап, това си дали гатам? Най-краят съм Лирикс. Да. Синап, дай за малко да покажеш. Не, бе. Дай. Саша покажа. Едно. Аре, скуби, ми искаш ли? Аре, не тук. Едната е 2.49. Не е тук. Вижте. Дежи и такива неща, бе. Колко бройки са? Не знам, 5-6. Това са фалшиви с късата. С всички ще има неочаквани бройки. Какво става? Антон не се видя така. 20 лайка и Антон ще каже хай. Тошо, аре. 20 лайка и им пускат басейна. Правим го. Аре. Мухи го качете. Добре се знае. Давай. О, шит, много е топло. Легит. Люс. Топа, къде? Аз нямам влоговец. Илю, кажи хай на YouTube. Хай. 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 Пич. Арто дат. Арто викни. Иди камино. Маряне, кажи хай на YouTube. Не, кажи хай. Виж най-красивия.
Кажи хайде, аре бе, сгадни сте, хайде, аре, чао. Добре, кажи хайде. Ваши учим, аре, хай, аре, хай. Кажи бе. Е, точно това да не спусна нещо. Пусти чатата бе. Ще оставим. Сега ще ни изтракнем заради Lidl, което ще бъде супер, защото ще бутна някой главата. Ще бъдат повече. Да, ще ни бъдат повече. Оле, да? Спонсор? Аре, аре, Lidl топ. Lidl днеска не смусира само, че лъжа, което не е лъжа, а е истина. Да? Ле, ти му дадат колко. О, дай. Дай нам сложа по тия. Давай, аз ще ги. Ако го сложиш под диска, ще му се разяде, не мога. Аре, толкова спалък. И сега диска на това печага ще умре. Оле, ако имаш, ако имаш, ако беше имал някой в колата... Не, само боже. Не, ако е спредна за движване и пари с краса. Ели от бусовицата. Ели на нашата бусовица. Не знам как ще видим. Ще имам влоки от хотела, аре сега тук. Тошо, аре яло. Наша не ще ми измислим приход. Не, отвори ме господи. Добре, аре, идвай, аре, аре. Mm. Човек значи не може. Да. Ко? Чудо ми е хладно. Уай, тук не мога да минем. Може, има паркур. О, да, има паркур. Виж, то тук сме карва кола. Това смисъл. Да, да. Те, сега как направо? Сега това ме също межим с ним. Какво ще фанеш? Аз... Дай камерата. Айде, давай. Давай, Зилка, жлюп. А, така. Сега да видим то с чанта, така ще го направим. За кого разкараш, бутова? Не знам. Лайка, бос! Боса, лайк. Вот къс набутах някакви шипки. Да. Ах, майка. Е, оттам, бе, е, не, тука. Оле, сега ще се загубим тука. За малко ще да ни шитят, ако разберат къде сме. В Гаврош не ще ни шитят в газа, яко. Бе, това са ли дълно ли? Да. Добре, хуче. Хуче ме сме приледал. Което е горно. И... Може да ето някой момиче се издрайва в автобуса. И се скараха яко. Айде! Тук си имам влоговица. Влоговица? Да. Кажи хай на YouTube. Здравейте, YouTube! How you doing? Аре, правим 20 лайка и също за 8. 50. Не, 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 ще пия вода, бе. Вода ям. Вода ям. Вода ми печени слои на 23 зима. Луки. Азо кошки. Храна? Значи... А, взех донати, може да ето. А, взех донати и чипс. Донат? Донати? Чакай се. Чакай се. Аз се зарибих по тебе. Супер. Взели си? Взима. С ръкавица. Аз направо... Сиди хай. Аз направо си нап. Браво. Ето три. Вокли снимаш. Да. Аш. Оле, какво? Не, изгуби 15 лева. Супер. Нека бабка би откраднала. Откраднала ги тя. Тя и го е казал, какво ли са 15 лева и тя мълчала. Тя е тъпата, айде. Аз ще взимам да спирам влога и след това пак ще го пуснем. Когато пътуваме или когато пристигнем. Да. Да видим хотела. Да. Айде, чао.